областта на земеделието. По земеделието работи в 3 години, като и това никога не си представя, че е нещо общо за земеделието, обаче по някакви случайности участваме в 2 проекта. Първият проект завърши преди няколко месеца. Нашия екип разработи информационната система на банката за генетични ресурси в Садово и втория проект, по който работим, е една национална програма, която се нарича интелигентно растениевъдство, където работният пакет, който аз ръководя, е да създадем една платформа, която сме нарекли Земела. Платформата е съкращение от земеделски асистенти. Освен това, Земела, доколкото знам името на Тракийска година на земеделието и плодородието. Така че мога, разбира се, след това да отговарям на по-общи въпроси. Тук искам да представя накратко какво правим в рамките на тази платформа. Сега проектът, който е научната програма Интелигентно земеделие, той е свързан с Центъра за върхови постижения. В рамките на Центъра за върхови постижения в Пловдив, в Факултета на математика и информатика, сме имали разработена инфраструктура, която се състои от няколко мощни сървъра, където идеята е да се създаде един регионален център, който се нарича Интелигентно земеделие. Идеята е данни от различни места, които събираме, да бъдат съхранявани тук и да се разработят различни модели за анализ на това какво става. Така че в рамките на националната програма, между другото, ние сме в последната година на националната програма, това е център на изграден. Тук е дадена архитектурата. Общата архитектура се състои на 3 нива. На най-ниско ниво имаме, там са точки, където се събират данните. Това са сензорни мрежи. В момента имаме разположени сензорни мрежи в Института по земеделски култури, ако се не лъжа, Марица. Зеленчукова, да. Благодаря. След това другата сензорна мрежа е разположена на територията на Садово и освен това събираме от трето место, където се събираме данни. Това е един масив, там данните, които ги събираме, събираме данни в става въпрос от снимкова информация, спътници и дронове. Другото, което е сега, това е концепция, има и трето ниво, което в рамките на програмата обаче трябва да изгради нереалната концепция. Тая година трябва да направим интерфейса, да разработим интерфейса към суперкомпютъра Хемус, който е инсталиран като информационни и комуникационни технологии на БАН, така че ние се представяме в бъдеще такива големи дейни центри да се изграждат на тези 3 нива. Сега специално за платформата Земела, това е софтуерна платформа, тук е дадена обща архитектура, разбира се, няма да се стигаме специални неща, които са свързани с нея. Искам само да кажа, че в света има различни платформи, които са свързани с земеделието. Например, платформата ПАС, която се разработва от Европейския съюз, която участва в България. Тази платформа се предоставя на земеделски стопани. За щатите една от най-известните платформи е Farm 21. Тези платформи много естествено да се разработват с огромни финансови средства. Платформите общо взето се занимават с решаване на глобални проблеми. В нашите възможности, поне ние така преценихме, че тази платформа, която е разработена, трябва да бъде регионална и трябва да бъде насочена към малки и средни земеделски стопани. Особено в България малки и средни земеделски стопани, това са производители на зеленчуци и плодове. И затова тази платформа в момента е експериментирана на 2 места. Първо е в Института Марица, при производство на домати, и второто место, това е един лоз насип от 100 декара. Може да се намери в землище на село Църнича за производство на грозде. Експериментираме платформата. Другото, което е характерно за тази платформа, е, че много от платформите, които
които познавате, са разработени за киберфизически системи. Тоест има сензорни системи за получаване на данни, т.е. данни за реалния свят. Тези данни отиват в такива софтуерни комплекси, където се обработват, анализират се, това се получава тази киберфизическа структура. Освен това, в нашата платформа нула, което е заложено, искали в центъра да поставим земеделския стопанин. Тоест, тази платформа, основният компонент да бъде специализиран персонален асистент, който да подпомага фермера при неговата работа, когато изпълнява различни дейности. Така че персоналният асистент тук е основата на платформата. Ние познаваме различни персонални асистенти, особено в последно време чат-GPT, такива, които са назначени, които са предназначени с асистенти с общо предназначение. Докато идеята на това е асистент да бъде със специално предназначение, т.е. той ще може с специализирани земеделски знания да работи и да е обучен така, че да може да дава и специализирани съвети, които са свързани. За това да може да работи персоналния асистент. Другата голяма компонента, това е Agriculture Data и Knowledge Center, т.е. тук върху сървърите ние се създаваме различни бази знания, които бази знания съдържат специализирани знания в областта на земеделието. Имаме такава библиотека с модели, които идеята е основни процеси в земеделието да бъдат мотивирани и когато персоналният асистент трябва да вземе решение, може да стартира да обработи модел на базата на резултата и да вземе някакво решение. Съществена част е гардовата система, където там се получават данни от реалния свят, като в момента имаме две компонента. Една компонента е за получаване на данни от сензорни мрежи, а другия компонент е за обработка на снимкова информация, т.е. данни, снимки от спътници и от дронове, където тая част работи вече с дълбока технология. Т.е. работи с електронни мрежи, които разпознават различни обекти или някои събития, които ни трябват и така нататък. Това е основата, т.е. един такъв персонален асистент да може да работи, на него трябва да се даде съответна околна среда. За жалост всички системи са спускани на колегите, тях не трябва мощна хардуер, както и големи данни, за да могат да работят. Както знаете, всеки от нас може да ползва чат-GPT, обаче ние ползваме само интерфейс, иначе има суперкомпютри, в които работи самата машина на чат-GPT и това трябва нещо подобно, трябва да се издаде и тук. Това е само интегрираната технология, която използваме за разработване на технологията. Това е сензорния компонент. Интересно на сензорния компонент, че той е създаден универсално, т.е. интерфейсът, който е създаден, може да бъде конфигуриран за различни типови сензори, да се адаптира този компонент да получава данни, както да се експериментирани с сензорните мрежи, които са разположени в региона на Пловдив. Това е вече компонентът, който обработва снимкова информация. Взимаме от кадастъра, взима се примерно координатите на парцела, който ни интересува, там вече взимаме съответната снимкова информация и вече се опитваме да анализираме тази снимкова информация, за да видим какво е състоянието на региона, който ни интересува. Примерно, тук това е схемата, по която работи системата, невронната мрежа, която разпознава обекти и събития или явления, които ни интересуват в точно определен район. Тук е дадено точно как е тестван, например, този компонент, как е тестван в лозовия масив. И в момента ние анализираме, тук са дадени спектрални индекси, които анализираме в момента. Още веднъж персоналния асистент, както казах, много важно, това е основният компонент. Примерно в
платформата, персоналният асистент работи с различни видове знания. Голям проблем е, че хората знанието, както работят с знанието, това се нарича когнитивното ниво на обработка на знанието, обаче тези знания не могат да се използват от компютри, да тях трябва да се направят формални модели и на различни представяния на знанията, които трябва да бъдат съхранявани в компютъра. Ние използваме основно методологии, системи с производствени правила и фрейми, така че се опитваме да създадем колкото се може по-богата база знания. Колкото повече знания може да съхраняваме, толкова по-добре и по-прецизно ще работи персоналният асистент. Друго, което е важно за тая платформа, понеже платформата има регионален характер, е важно да може да се адаптира за конкретното место, за конкретния район. Има две основни принципа за адаптация. Първо, системата трябва да се адаптира за конкретното растение, което наблюдава. Тази адаптация е по-трудна адаптация, защото за тази адаптация ние трябва в базите знания да съхраним специализираните знания за растението. Другата адаптация е адаптацията към конкретния регион. За адаптация към конкретния регион на персоналния асистент ние използваме измервания. Направихме първи измервания миналата година в Марица, сега измерваме втори път, точно как протича вегетацията на доматите, за да може да видим кои са параметрите, от които зависи за конкретни, които характеризират района и от които зависи вегетацията, за да може тези параметри да могат да се адаптират вече и за други региони. Окей, това са някои от данните, които Земела има сайт, на който са отбелязани какъв е напредъка на проекта. Тук другото, което е специално за лозото, което прави експериментите, значи анализа от снимките, които имаме, които показват кое е състоянието на масива. Този анализ, от него се програмира дрон, който дрон, обитайки лозовия масив на различни места, може да извършва различна дейност. Дрона има като резервоар, 30 литров резервоар, който на едно место може да полива, на едно место повече, на друго по-малко, или може примерно да пръска по различен начин, в различна зависимост от анализа, който е направен. Ето го дрона, който е в... Тук са дадени някои от снимките, примерно как изглеждат снимките, които получаваме от космоса и примерно какви анализи се правят. Тук искам само да покажа, че всъщност това са двама докторанти при нас, които сега трябва да защитават дисертация, която създадоха този компонент за анализа на снимки чрез невронни мрежи. Те получиха иновативно предприятие на годината в област, после това е наградата на Министерството на земеделието и това е най-общо. Сега